Не иска да му отнемам времето от това, което Бог е подготвил вътре в сърцето, това, което иска да ни предаде. Благодарим на нашия дякон за доброто представяне. Благодарност. Би ли ми помогнала да не си оръжието? За да започнем да направим каквото да било, нека първо да наброим. Рога. В Неемия 4 глава там се казва: там, където чуете тръбата, там отидете. Там е събранието. Там ще слезе присъствието, там ще слезе огъня, там ще слезе помазанието на Господа. Нека да се молиме Бог да вземе контрол тук на това място. Бог да подготви всеки на сърце. Днескашния. Ако някой желая, нека се изправи. Ако някой желая на колени да застане, нека се моли. Кой е както говори тук? Господи святи и Тате, първо аз ти благодаря, Боже, че днес ти насочи моите стъпки, Господи Боже. Първо ще ти благодаря, Господи, че ме доведе в дома от Господа. Първо ще ти благодаря, Господи, че ме доведе в молитвеният дом, Боже, където има хваление, Господи, където има песнопение, където има славословие, Господи Боже мой, където моите брата, Господи, те издигат, те хвалят, Господи, покланят ти се, величаят на святи и Тате и отдават хвала на Твоето достойно име. О, благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи, че аз съм тук. Но ти благодаря, Боже, че преди да дойда аз, ти вече беше тук, Господи, ти вече подготви почвата, святи и Тате. Ти вече подготви този ден, Господи, ти си го видял много преди ние да го видим, Боже мой. И ти си наредил, Господи Боже, и ти си изпратил ангели, Господи, херовими, серафими, святи и Тате, да кръжат тук на това място, Господи, да отдават слава и почет на Тебе, Господи, да свалят помазание над нас, Боже мой. Ние ти благодарим, Господи. Моля те, святи Тате, да подготвиш сърцата на моите брати и на моите сестри, святи, Боже мой. И това, което можеш да ни кажеш днеска, Господи, ние да го приемем, Боже, да го съхраним в нашите сърца, Боже, да го скатуваме, Господи, така както се пее в Твоята песен, че мравчетата скатува житце за зимата, Господи, така и ние да скатаваме Твоето Слово, Боже, в нашите хамбари, святи и Тате, и то да послужи за храна за народите, Господи. Защото идват трудни и усилни времена, Господи. Идват тежки дни, Господи, в които хляб няма да има, Боже мой. Дни, в които, Господи, ще бъдат гладни години на изсушаване, Боже. Приготви ни, Боже. Приготви ни за тази суша, която идва, Господи. Тази изобилна благодат, която е сега, Господи, подходяща. Подготви нашите хамбари да складираме, Господи. Да складираме, защото ще дойде ден, Боже, когато няма да можем да излезем на нивата. Няма да можем да излезем, да прибираме житото, ще бъдем възпрепятствани, Господи. И онези гласове, онези страхове, които са останали навън, те ще погинат. Те ще бъдат изгорени, те ще бъдат изпепелени. О, изпрати Твоя сър, Боже. Изпрати Твоят сър, Господи, защото житата побеляха, защото плодът вече е озрял, Боже, а работниците са малко, Господи. Издигни работници, Господи. Ето ме, Господи, аз съм тук. Ето ме, Боже. Ето ме, Господи, и моите брата са тук. И ние сме готови, Господи, да ни говориш. Ние сме готови да слушаме, Боже, от Тебе. Ние сме готови да пием и
нашето благоразположение на сърцата, Господи, да бъде угодно на Тебе, Боже мой, защото Ти не подготвяш. Ти не избираш подготвените, а Ти подготвяш избраните, святи Боже. Подготви ни, Господи. Подготви ни за Твоето пришествие. В името на Исус, святи душе, в името на Исус се молим. Отче благодатни, чрез силата на Святия Ти Дух, в името на Исус. Амин и амин, Господи.